Във вълчата се засили вятъра. Така. Дават го дъждовно. През нощта високите места, сняг. Западна България, северо-западна, северна. Идва зима, а в източната половина ще се позабави с някой ден. По-нататък другата седмица ще се поправи, ама за кратко идва зима. Зимни гуми се започва да слагат някои. В новините го казаха с видеоматериал. Как се приготвят хората. Нема ладно, нема мърдане. 4 сезона, да може да изчезне четвъртия, само първата есен. Снимаме да трябва. Те така. Ама... Какво каже природата? И там военните там експериментатори, разни учени, специалисти, разни техники, машини, централи или нещо подобно за корекция във времето, намеса в природата. И това го има шушо-мушо, тихо, мълко ми потува на яко. Всякакви пущиняци има. Колко потуено и измислено има и дори от извънземните. Не нашите да са го измислили, само демек са земните. Извънземните са го измислили, тия копират, по нещо са им дали. Има намеса на извънземни отдавна по земята. Има си пускати предаване за това. И колко още разни подробности. Толкова за сега.